Голям от мене, кажи здрасти. Здрасти. Може да не го чувате много добре, ма... Ще играя китаец. Бат... Това е хората. Хи-хи. Ари Санчо 4 кила и топ 10. Брат, аз не може слушам да дойде. Чутат ли? Аре. Ма чакай бе, то ние винаги скачаме тук, аз се обърках. Ние сме ба китайца и японеца, ти си китайца, аз съм японка. Аз съм японката! Японката! Инчи ханчето, брат. Ами, бой. Ела тука, бе. Ела тука, моля те. Майка. Опа. Окей. О, то при тебе има хора, бе. Да идвам ли? Дет. Къде кемпи? Няма никой, кой да кемпи, бе, брат. Модерно. Кракнат. Дет. Дет. Стига е. Да, аз съм дет. Мале, ние поне играем на рилот, брат. Ние вече имаме 4 кила, само трябва да направим топ 10. Аз тук като цяло само това искам. Има Legendary Chest при мене, брат. Ай, виж. Мале ли лав миниган? Найс.
Найс. Помпичка. Перфектно. Аз се опитвам да дойда, брат, без да си хабим пуските, колкото се може. Но ние не сме в таковата ли, бе? Ние не сме в зона ли, бе? Брат, тия новите механики много ме дразнят. Те са и тука. Дед? Моля, брат. То как избяга, брат? Така и двамата щях да ги убия. Къде, бе, брат? Какво? Не му убил, бе. Чакай малко, бе. А, мога. Айде, аз съм дед, брат. Той има лилав или по-хубав тактикъл, брат. То като му видиш тактикъла, то си личи. Има лилав или златен тактикъл, брат, да. Аз не разбирам разликата между лилав и златен пън, брат. И два на хитка, брат. Да, аз съм дед. Благодаря. В смисъл, колко да ти благодаря, брат. Дед! Откраднах на някакъв кила. Чакай малко, че, брат, много съм стресиран. Има сплашки. Аха, окей. Отгоре има също, защото виждам патроните, така, окей. Чакай, той ще го хилна. Ей, там има! Брат, че? Да. Айде да се бегаме наистина, брат. Айде, аз се бегам. Бъгнаме. Вземай пратката, чакай, дай да я щупим. Вземай я. Моли само асаут райфъл.
както и да е. Найс, капа. На мене, да, аз съм дет. Какво? То той има спас. Нормално. Стига е. Станчо. Стига бе, бра. То пищик, аз го убих в началото. Над тебе. Отгоре. Окей. По-добре да стои тук. Станчо, говори бе. Алло. Да, бе, това е където май взехме пратката. Брат, дайте повече да не ги стрелям, че ме видят. Не, ние вече сме топ 5. Като натиснеш картата, виж има 7 човека, ама 5 тима, тъй че... Имаме, брат, 6 кила с таковата. Топ 5, аз исках 4 кила с топ 10. Мале. Там има пратка и чакай. Чакай, дай така да направя, че... Слаби, ама... С минигана обаче. Не, брат. Аз като... Tu има ли лав тактика? Как да го убия с тази трашата? Брат, 4-то място е. Да, ментал монетка много маки. Плюс 70 и 78 хиляди, брат. Плюс 76. Хора, благодаря ви, че сте гледали видеото. Ако ви е харесало, лайкнете и ако искате още такива видеа, се абонирайте.